Здравейте, драги зрители! Вие сте отново с предаването Полифония на инакомислието. Аз съм Боян Станиславски, водещ съм на този подкаст, а това е втората част на нашия разговор с Арто Артинян и Божин Трайков за обстановката, за политическата обстановка в България след изборите, проведени миналата неделя. Надявам се, вече сте видяли първата част и ако е така, това продължение със сигурност би трябвало да ви удовлетвори интелектуално, политически и философски. Ако щете, разбира се, това не изчерпва напълно всичките нюанси, теми и въпроси, които застават пред нас именно след въпросните избори, но със сигурност ще се стараем да отговорим специално на коментарите, които се появиха под първата част, както и на тези, които със сигурност ще възникнат след като изгледате втората част. Така че може да кажа съвсем сигурно, че ще се появи и трета част, където ще се постараем да влезем в диалог с вас и с вашите размисли и страсти, които споделихте в коментарите и в имейлите, изпратени до нас. Благодаря и не забравяйте да се абонирате за канала, както и да посетите сайта Cometa.bg. На българите. И сега въпрос е дали това е така, че сбъркана е диагнозата, т.е. не става въпрос за социал-демокрация, не става въпрос за тези послания, които отправи Ваня Григорова. Не те вълнуват българското общество или наистина тя не е могла да достигне с тези послания до такава степен, че те не могат да бъдат прочетени като именно адекватни и такива, които заслужават вниманието на хората, които отидоха да гласуват, камо ли пък да подтикнат тези, които въобще отдавна са отписали тази идея да ходят да гласуват. И това е първия въпрос. И втория въпрос е такъв, че ако и пак се връщам на това, което казах в началото и това, което и заключението, които ти направи, Божине, в първата част на днешното предаване. Тоест, виж, аз съм съгласен с това, че миш-маш, да, много различни партийки, платформи, програмни, някакви дискусии, които не водят до никъде, спасители, личности, изкуствени спасители. Това, да, давам си сметка, че това може да има такъв деморализиращ ефект. Но все пак, ако погледнем последните, тук 2, 3, 4, 5 години, виждаме, че се задават все пак някакви трендове, които са много ясно изразени и все пак излизат отвъд този дискурс, който е бил наложен там. Варварски, антикомунистически и ужасяващо неолиберален и така нататък. И тук имам предвид именно пак Ваня Григорова отлява, от другата страна имаме Костадин Костадинов и Възраждане, които аз не съм някакъв голям привърженик на тях и смятам, че техната програма е неолиберална също и така. Но въпреки това, начина по който той се представи и неговата партия се представиха в публичното пространство, са до някаква степен алтернативни, а дори там, където не са алтернативни, не съм сигурен доколко осъзнанието на българския избирател схваща, че тази алтернатива реално отсъства. Тоест, не съм сигурен доколко тези хора, които започнаха да подкрепят Възраждане и дават си сметка от това каква е тяхната икономическа програма. Но това е пак друга тема. Искам да кажа, че има някакви гласове, които със сигурност не съвпадат и не са в синхрон. Напротив, са отвъд синхрона на цялата тази антикомунистическо, неолиберална пропаганда, догматика и т.н. И искам това казвайки, искам да подчертая, че явно и такъв силен сигнал не може някакси да изтласка българското общество от тази апатия. И затова се питам дали не става въпрос, може би, за нещо друго. Може би ние нещо не забелязваме. Може да има някакви неща, които някакси ние подминаваме просто в нашия анализ. Защото, пак, Арто ти каза, хората са били брутално излъгани. Добре, но философски погледнато, ти дори имаш някаква и такава индивидуална, макар че аз съм против тези индивидуалистични тенденции, за които критикува, и двамата критикувахте, но все пак имаш някаква индивидуална отговорност, ако някой те е излъгал, да поемеш по някакъв адекватен път, втори път, трети път, четвърти път, да не те излъжат, а не просто да седнеш в страни, да чоплиш семки и да гледаш. Ще излъжат ли пак? Тук е станало нещо, някъде е бил пречупен така моралния или политическия, или философския, или социалния, или културния, или някакъв друг гръбнак на българското общество и ние не можем да намерим просто тази точка, къде на гръбнака, кой от всичките негови сегменти. Или може би не знам, може би не съм прав. Кажете вие. Аз като те слушам, всъщност няколко неща ми идват. Се замислих върху няколко неща. Така
лесно, така най-елементарното е, че всъщност в момента българската политика по абсолютно американски образец е изцяло зависима от капитала. Всъщност, колкото имаш ли средства, имаш билбордове, имаш медийно участие, имаш, т.е. чисто финансовата страна на нещата. Добре, но Марков го опровергава. Обаче това да. И тук стигаме точно до това. Защо Марков, примерно, го опровергава? И това ме накара да се замисля. Сега вече влизаме в някакви такива в света на спекулациите и метафизиката и как да го... Нали смисъл, но може би наистина социал-демократическото послание вече не е достатъчно, защото може би голяма част от българския народ, нали, от хората, които са под гнета на този периферен капитализъм вече 35 години, може би те се усещат по-скоро вече като някакви колониални субекти. Тоест тук трябва да има някакво антиколониално послание и това антиколониално послание до голяма степен се изказва от една страна от Възраждане и в някаква такава метафизична форма, как да го нарека, дановиско-националистическа или как да го наречем нещо от този род, защото просто така доста абстрактно говорят новите представители на тая политическа сила. Те величие имаш предвид, така? Да. Може би с някакво такова усещане да се върнем към стария сакрален знаменател идеологически вектор робство. Все едно, нали, сме под някакво робство и ние трябва да се освободим от това робство, което по същество се е точно някакво антиколониално послание за българския, нали, в българския контекст, ако може да го анализираме по този начин. Нали, оставяме на страна тези казионните анализи, които се дадаха тук, че всъщност това е партията на социалните мрежи и така нататък. Може и това да е изиграло роля, да, социалните мрежи може да са изиграли роля, но в същото време тогава как ще си обясним факта, че примерно и в партията на Ваня Григоров, и в Солидарна България имаме представител на социалните мрежи, който е добре познат, така с доста публика, доцент Александър Сивилов, но въпреки това нямаха такъв успех. Значи тук или трябва да влезем в обяснения, които от една страна са свързани с послание, което хем е някакво достатъчно остро, хем достатъчно абстрактно, че да няма някаква конкретика в него и може би това предизвиква интереса на българския избирател, защото по същия начин може да говорим и за Слави Трифонов, нали, той има пак някакви такива подобни псевдонационалистични послания. Но предвид на действията на неговата партия, може да се настъпило разделение. Въпреки това, аз съм изключително много озадачен, защо партии като ИТН са отново в парламента, защо ППДБ имат цели 15%. Това е недоумение за мен. Това са същите въпроси. Но всъщност ти като се замислиш, тия 15% на колко хиляди се равняват, след като около 30% са гласували от българските избиратели. Значи от 2 милиона, колко са гласували, 15%. Да, ще кажа. Да. Продължи си мисълта, аз сега ще го ще кажа. Да. Аз лично, като разгледах в ЦИК, единствено ППДБ са втори в София и в Пловдив от големите градове. Навсякъде това са 600 хиляди. Да. Около половин милион, кажи речи. Да. Общо хора гласували в изборите. Да, имам предвид общо хора, т.е. 30% от 2 милиона. Ако 2 милиона са тези, които... Нали, не, 2 милиона са гласували. 2 милиона са гласували. 2 милиона са гласували. 15% от 2 милиона. Или са около половин милион, да. 15% от 2 милиона? 15, аз разбрах 30, извинявай. Да, аз започнах да... 15? Да, значи... Става въпрос, че
ДПС са си твърд електорат. Да, кажи речи 250-300 хиляди. Това са Значи на 15%. половината на това, което гласуваха предния път, някъде около 600 хиляди избраха ППД да бъдат първа политическа сила предния път. Сега са на половина, нагоре, по-малко даже от половината, както заради по-ниския процент предния път бяха около 40% гласувалите, пак нисък процент. Но и въпреки това, нали, аз не мога да си обясня на какво са... това е някаква форма на мазохизъм за мен. Но какво се дължи това? Примерно на обещанията за големи заплати в академичната област, и същевременно на какво се дължат такива анализи от рода на, че Асен Василев е ляв финансов министър, ама то трябва да се гледа в цялостните действия. Съсипването на българската енергетика е много по-сериозен проблем, който по никакъв начин не може да се равнява на някакво там временно увеличение на заплати и пенсии. Но явно другото, което се замисляме, е, че ние наистина трябва да вземем под внимание унищожаването на българското образование за тези 30 и няколко години. Тази функционална неграмотност, за която постоянно се говори, която се шири. И аз имам наблюдение към българското образование, най-вече учебници по история за какво става въпрос. Ами там липсва всякакъв контекст. Там не може да разбереш защо българската държава е влязла в съюз с Третия райх, какво е Третия райх. Не можеш да разбереш по никакъв начин срещу какво са борили комунистите. Те са борили срещу държавата, ама каква е формата на държавата. Тоест някакви неща, които умишлено не се изучават, за да не се правят, за да не се направят хората, за да могат хората да достигнат до анализ, който всъщност ще ги насочи към факта, че всъщност няма кой, че всъщност, нали, този уж фашизъм тоталитарен, който им се втълпява в главата, че трябва да се сложи знак на равенство с комунизма, който също е тоталитарен, че всъщност той е много по-скоро е братовчет на либерализма, отколкото по някакъв начин свързан с Съветския съюз и с комунизма. Защото и това, което го прави близък, е точно класовата ненавист. Точно страхът от класово организиране, страхът от успешна класова борба, която де-факто застрашава малцинството. Добре, да, окей, но да питам в такъв, Арто, да минем към теб. Да има успешна борба, това са някакви доста абстрактни понятия, нали, неприложими към българските реалии днес, и се чудя дали, ако ние не можем да се мобилизираме до такава степен, че поне да гласуваме, нали, най-малкото, камо ли пък да се хвърлим в някаква борба. И затова, нали, се връщам на този въпрос, който така поставих, и бих искал, нали, да го разгледаш така философски някакси, ако щеш. Тоест, имаме ли ние като индивидуални хора някаква отговорност, носим ли за това, все пак за нашите избори или отсъствие, или липса на избори? И дали това може да бъде вписано по някакъв начин в контекста на тази политическа, социално-политическа, културна криза, в която се намираме в момента? Ами, Бояне, аз ще се позова на големите имена в политическата философия, примерно Аристотел, както и по-близко до нашето време на големият френски мислител, всъщност швейцарски, но живял във Франция, Жан-Жак Русо. И това е адекватна връзка, свързана с въпроса за парламентарната демокрация. Ние се изживяваме като индивиди, но само живейки в съвкупност с други хора, с обществото. Така че, или с групите, или пък Божин, както употреби думата, класите. Нали. Така че това понятие за народ, нация и така нататък, това е системно понятие, ако използваме разграничаването между системно и структурно, с което започнахме в началото на предаването. Но има и други разграничения, примерно класовата принадлежност на определен човек, което играе много по-директна роля в всекидневието му, отколкото понятието народ, примерно. Нали? Така че, според мен, не може да хвърляме отговорността върху индивида.
Нали? Защото преди аз да стана индивид, аз вече съм се оформил като такъв от обществото, в което живея, от тези части на обществото, в което аз се социализирам, ставам човек. Новините, които слушам, книгите, които чета по история, както Божин каза в училище, или пък които не чета, защото те не ми се преподават. И аз ставам такъв индивид. Така че тук според мен не е въпрос за лична отговорност, а по-скоро за намиране на правилните за момента си обществени политически форми на организация и действие. И тук, според мен, проблема е, че твърде много се разчита на парламентарната демокрация. Тя е хубаво нещо и тя ще си продължава естествено да се съществува. Но нека си спомним какво каза Жан-Жак Русо в предверието на Френската революция, която създаде, нали, въведе парламентарната демокрация като политическа система в Европа. Русо беше критик на парламентарната демокрация, макар че е бил дълбок демократ, нали, радикален демократ и антимонархист, естествено. Но той има едно такова известно изречение и казва: аз не искам да бъда, визирайки парламентарната демокрация, аз не искам да бъда свободен само веднъж на 4 години, нали, когато отивам да гласувам. Аз искам да бъда свободен всеки ден в политическия смисъл. Какво означава това? Това може би е първият въпрос. Парламентарната демокрация е неадекватна на момента си. Какви други политически организации извън парламентарната структура, в Народното събрание и така нататък, местните органи на самоуправление и така нататък, какви други организации са нужни, трябва да се създадат в този момент, за да могат да политизират българският граждани като индивид? Добре, може ли да се каже според теб, че българите по някакъв начин демонстрират това, че са някакси непарламентарно преклонни, ако може да се каже? Според мен... че може би това не е за тях. Може би просто ние имаме нужда от някакъв друг строй. Може би имаме нужда... Извинявай, много добре си живяхме, нали, при социализма, когато Народното събрание мисля, че се събираше 3 пъти в годината или там 4 пъти в годината, може би. И питам съвсем сериозно. Нали, може би това е за нас. Това е много дълбок въпрос, защото този въпрос би изисквал отделно предаване, защото там трябва да почнем да сравняваме какво е значението на парламентарна... Смисъл, за една секунда, ако може само да вмъкна. Социал-демокрация означава, че има някакъв класов компромис, че има някакво директно разбирателство между политическите организации, които защитават интересите на богатите, на капиталистите, на тези, които притежават средства за производство, и повечето от материалните блага на създадени от обществото са тяхна частна собственост, между този кръг от хора и тези, които създават материалните богатства, работейки, наемните работници. Трябва да има някаква формална политическа сглобка и разбирателство между политическите организации, които представляват капиталистите и работниците. Ако няма такива организации, въобще не може и теоретически да се говори за социална демокрация. Така че Ваня Григорова, която е наистина невероятен човек, изключително принципен политик, с всички качества да бъде държавник и така нататък. Добър организатор и лидер. Добър организатор, работи, нали, в синдикати, икономист по образование, с докторантура, пише в момента дисертация, доколкото знам, или вече я написа, или я защити. Изключително умен и ерудиран човек, който произлиза от определена част на обществото, от работниците, нали, от небогатите прослойки на България. Тя има всички качества да бъде един от лидерите на едно социал-демократично движение, което се бори за интересите, икономически и политически, на мнозинството в България, на мнозинството от страната на класовата страна, на работещите, на наемните работници. Проблема, който тя среща в момента, е организационен. Просто няма такава организация, в която работещите да разпознават себе си по определени фундаментални политически въпроси, защото няма такъв разговор между богатите и не толкова богатите и бедните в България. Няма такава политическа свръзка. Както примерно имало във Франция до разпада на Съветския съюз, до Източна Европа и комунизма. Имаше в Западна Европа, ако ние бяхме учители или пък работихме в френските ЖП-та, нали? Като учители ние щяхме да имаме профсъюз, който щеше да бъде част от политическа партия, която следваше интересите на своите членове. Срещу
Нали? Другата страна, срещу работодателите. И това беше практиката, която ние наричаме западна социал-демокрация. В България няма такава. Между другото и на Запад вече няма такава. Има по-скоро доста отдавна вече структура. няма Да. Така че защо говорим за социална демокрация? То е хубаво нещо, но ако говорим за социална демокрация, трябва веднага да сме наясно, че липсват политическите структури, които я правят възможно. Така че ние говорим за социална демокрация теоретически. Ваня Григорова се бори, за да създаде такива мостове. Нали? Но тя има нужда от помощ, нали? И от другата страна, да може да накара другата страна да седне на масата за преговори. Нали, смисъл, тук става много Да, но то другата страна, за да я накараш да седне на масата с преговори, трябва да разполагаш някакъв лост. Извиняй, кой ще тръгне по улиците, нали, тогава не може да имаме социал-демокрация. Да, тогава абсолютно невъзможно. Окей, тук слагам точката, искам само да дам възможност още на Божин да каже някакви свои заключителни бележки, но държа да отбележа, че все пак аз абсолютно съм наясно с всичко това, което бе изложено до сега, т.е. разочарованието, лъжите, постоянната такава патологична еклектика, нали, в политическия пейзаж. Всичко това абсолютно го разбирам. И това е според мен до някъде нормално, в кавички, нали, хората да бъдат отчаяни, хората да бъдат някакси апатични и т.н. Но все пак апатията, както всекакъв тип емоции, те, нали, достигат някакъв пик и след това започват, нали, да вървят, да се намаляват. И тогава все пак би трябвало да се появи някаква възможност, нали, за политическо въздействие върху социалните, така, да се казваше на време, широките народни маси. Но искам също да кажа, че аз това го разбирам при едни обстоятелства, които също са относително, пак в кавички, нормални. А сега ние сме поставени наистина до стената. Ние сме стигнали вече до ръба на реалната възможност за продължаване на съществуването и репродукцията на нацията. И не говоря само, нали, за... Да. Европейският капитализъм, в който България е една съставляваща част на периферията й, е в системен кризис. Това е фундаменталният проблем, според мен. От тук протичат всички други трудности. Просто нещата не работят. Даже не работят спрямо самите закони и вътрешни логики на самата система. Просто имаме системен кризис. Капитализма си отива. Не знаем на къде отива обаче. Да. Добре, извинявай, давам ти думата, Божина. Само че аз това много добре го разбирам. Арто, ти си абсолютно прав. И аз не искам нито да защитавам, нито да вземам някаква позиция, не знам, защита на капитализма, западната социал-демокрация или нещо подобно, понеже не съм привърженик нито на едното, нито на другото в интерес на истината. Но ето, тази криза на капитализма, тя се изразява, нали, в някакви политически сътресения. И това го видяхме примерно във Франция. Видяхме го до голяма степен в Германия сега покрай тези избори. Видяхме го в Австрия. Видяхме го в Холандия. Видяхме го дори пак, тук е много объркана обстановката, но и в Италия го видяхме. Но ето, в България просто това е нещо, където имаме някаква постоянна вече по инерция репродукция на всякакви патологии. И просто трудно ми е някакси аз да приема, че има големи мета проблеми, които са от политическо естество, които до такава степен вече са вързали съзнанието, масовото съзнание на българите, че ето те изправени дори пред най-простия, най-първичния, ако щеш, така, граничен въпрос, т.е. война или мир, т.е. да мреш или да живееш, просто не можеш да ги накараш да отидат да гласуват. И това някакси събужда в мен едно ужасно смущение и също, нали, такава безпомощност. Аз просто вече не знам, нали, с какъв инструментариум интелектуален да си послужа, за да взема и да разбера в крайна сметка къде е заложен проблема. Така че явно ще има продължение на тази дискусия, понеже тук има много точки. Но, Божине, ти си последните няколко минути, ако обичаш, твоите мнения по въпроса. Какво да кажа? Аз освен, че може би наистина сме прокълнати да живеем в този стадий на капитализма, защото има един друг такъв момент, че американският империализъм, той, ако се говорим за така в основната си развитие, как се оформя след Втората световна война, идеологически в името на борбата срещу комунизма, ама де-факто това е разпространение на доктрината Монро из цялото земно кълбо. Ако преди е само в западното полукълбо, сега е в цялото земно кълбо, Америка започват да интервенции в името на своите си геополитически и икономически, те са винаги свързани интереси. Обаче въпросът е, че ако тогава за Западна Европа
Америка играе ролята на една империя, която същото време стабилизира, въпреки операциите Гладио и всички тези неща, които паралелно с това взимат американския интерес. Американския интерес има основна роля в това да от много важно значение е да унищожи всякаква възможност за сформиране на комунистически движения в Западна Европа с оглед на студената война. Но въпреки това с Маршал план го стабилизира икономически и не успява до такава степен да притъпи левите щения на мнозинството от западноевропейското общество, което да не създадат някаква форма на социална демокрация. Въпреки че това не са социалистически държави. Обаче сега какво имаме? Сега имаме, особено с възхода на неоконсерваторите, с техния кръстоносен поход срещу Близкия изток, но и не само, имаме едно тотално унищожаване на държави, разбира се, в перифериите и в така наречения трети свят. Обаче в момента се стигна до такава степен, че самата Западна Европа вече наистина става подвластна на това канибализиране на капитализма. Смисъл в момента САЩ не са в състояние дори да предоставят някаква форма на някакъв морков и за Западна Европа. Единствено виждаме тояга в момента. Но това работи. И едни васални правителства, които изцяло са подчинени които са сформирани като елити в американски мрежи за влияние и така нататък. Обаче, ето, че европейските избори показват, че все пак е останал някакъв здрав разум сред повечето европейци. Само, че т.е. поне да изхвърлят най-проамериканските клиентелски режими там. Обаче въпросът е, че с какво ги заменят? С някакви десни, консервативни, такива националистични... И то това е в момента на лице. Не само ако мога да вметна, защото това е много важно и може да го проследим, може би в друг епизод. Изборите, които протекаха в Европа, това движение вдясно, както го наричат, нали, смисъл, това според мен пак е реакция вътрешно насочена спрямо структурния кризис, примерно в германската политика, недоволните хора от неадекватният Шолц и така нататък. Но тук, което липсва разбирането на ниво голямата политиката е, че същевременно ние живеем, това е системен кризис. Проблема не е Шолц. Шолц е само симптом на едно загниващо общество, загниваща политика. Така че аз не съм толкова оптимист с гласуването, нали, с това завъртване надясно, защото това е гласуване срещу правителствата в Холандия и Франция, срещу тези елити, които са представени от тези правителства, но това не е глас, който е за някаква нова система, която ще изгради по-добро общество, по-добър живот и така нататък. Именно. Защото ние не сме стигнали до там, това е големия проблем. Това са най-различни протести срещу изгниващата система, която може да причини ядрена война. Да, добре, война. но този протестен вод не може да бъде така зачеркнат просто като някаква неадекватна реакция от страна. Не е неадекватна, тя е просто симптома на това, че сме в водоразделен момент. Новото още не се е очертало, новият начин да мислим как искаме да живеем. Защото живейки по този начин сега, ние не можем да живеем така. Как бихме искали да живеем? Този въпрос още не е кристализиран. Не съм толкова сигурен дали няма да се окаже, че падайки на дъното, откриваме, нали, това, че може да се разхождаме по него и дълги години може да живеем. Това може да продължи 500 години, така е, да. Но просто сме в такъв водоразделен момент, където има дезориентация, защото водещите политически идеи в момента са мишмаш, а новите такива, които биха изградили път извън батака, все още са в процес на осмислене или на сънуване, или пък на да. Специално в България опасявам се, че именно сънуването е думата, но както и да е. Добре,
Предлагам да поставим финална точка на този епизод именно сега. Според мен появиха се доста нюанси, които изискват да бъдат разгледани по-задълбочено, така че призовавам нашите зрители пак да се абонирате, защото просто да изпуснете следващия епизод, който ще бъде продължение именно на всичките тези изказани, изяснени неща, които се появиха именно в нашия разговор. Доста дълъг, между другото, днес. Благодаря ви още един път, благодаря на нашите зрителки и зрители. Всичко добро и до скоро виждане!